Това за нас им, чак. Так, така. Я да видим, ще ми станат ли? Браво, ашколто! Чакай, тя паз. Кай някой е изпил кай това. Друга грешка има. И за нас кои това така. Да видим още нещо. За племенника. Толкова, Я ги го бива, да ми го знам и тук така. Кама. Дай ако ще бъде пари му един. Дай да видим кай тук кай кой. Кай, много песон само Айде, кой че няма сме в този казан? Това не са това Айде, няма пой.